Здравейте! Ще ви покажа как да проверите дали правилно е свързан вашият контакт. Първо, трябва да проверите да нямате офазяване в нулата. Ето, в момента не свети абсолютно нищо, което означава, че тук няма никакво напрежение, както и тук. Ето, по абсолютно същия начин не свети, тъй като това е зануляването, а това ми е нулата. Когато опра тук, виждате, че ми свети зелено. Това ми е фазата. Сега, ако допра пръста отзад, виждате как почва да мига в червено. Индикира. А пък на тези другите места свети в зелено. Какво означава това? Че тук нямаме фаза, но все пак имаме кабел, който е свързан. Тук по същия начин нямаме фаза, но имаме кабел, който е свързан към този извод. А тук, където мига, имаме кабел, който на практика се явява фазата. Какво правим обаче, когато контактите са защита от деца? Ние този фазомер няма как да го вкараме в дупките. Тогава използваме тестерът за контакти на аненка. След като сме проверили, че тук нямаме фаза, поставяме тестерът за контакти на аненк и той ни прави проверка на контакта. Виждаме, че тук е нулата, тук е фазата, тук е земното. Показва ни и какво е напрежението в момента в контакта, 222 волта. Показва ни и напрежението между нулата и земното, 0,5 волта. Този тестер има още една възможност. С него може да изтествате и дефектно-токовата си защита, ако имате дефектно-токова защита. Тъй като моята инсталация е с дефектно-токови защити, когато натисна този бутон, ако тя сработи правилно, индикацията ще угасне. Тук ще покаже, че е 0 волта. Ето, в момента натискаме бутона и ето 0. Дефектно-токовата защита сработи и в момента в контакта няма напрежение. Ако пуснем фазомера тук, ето, виждате, свети зелено. Тоест, никъде няма фаза, защото сработи дефектно-токовата защита. С двата уреда на аненк, тестерът за контакти и фазомера, може да проверите абсолютно всичките си контакти в дома и да сте спокойни за вас и вашето семейство.